Знаете ли, че Тервел е единственият български владетел, канонизиран за светец от Западната църква? Това не е резултат от случайна победа. Това е резултат от школа, приемственост и имперско мислене. За да разберем Тервел, трябва да започнем от Велика България. Той израства в държава с реална власт, дипломатически хоризонт и стратегическо самосъзнание. Това не е племенна среда, а елитна школа за управление. Тервел принадлежи към династията Дулу, род, в който властта се възпитава, а не просто се наследява. Основата е положена от неговия дядо Кубрат, възпитаник на императорската школа в Константинопол. Кубрат разбира най-важния принцип на империята, че истинската сила е в знанието, в разбирането на процесите и в дългосрочното мислене. Аспарух превръща тази школа в действие. Победата при Онгъла и договорът с империята не са плод на импулс, а на хладна стратегия. Тервел е до него в този период. Вече зрял, формиран и подготвен. Най-вероятно участва пряко в събитията, които поставят основите на българската държава на Балканите. Тервел наследява не просто власт, а пълно познание за Византия, за нейните силни страни, слабости и вътрешни кризи. Той мисли в мащаб, в поколения, в геополитически ходове. Всеки негов акт служи на една цел – утвърждаването на България като легитимна и необратима сила. Тервел е резултат от една от най-силните управляващи династии в Европа на своето време. Династия, която управлява с интелект, а не с хаос.